Внедряването на синя зона в община Несебър за сега се отлага. Това стана ясно на днешното заседание на Общински съвет. Повече подробности от кмета на Несебър Николай Димитров. Уважаеми господин председател, уважаеми дами и господа общински съветници, като вносител на част от докладните, оттеглям точка 3 за транспортната схема на Черно море и улица Иван Лазов по посока към Равда, тъй като искаме още да получим на властите, да анализираме специфичните норми, които трябва да се направят. Затова оттегля точка 3 и в тази връзка искам да кажа, че наредбата, която подготвяме за реда и условията за паркиране на синя зона и режим за платено и преференциално паркиране, ние подготвяме, ще я анализираме, но тъй като времето напредва и предстои сезон, няма да я внесем за налагане, ще отложим във времето. Тоест, сега се отлага внедряването на синя зона на територията на община Несебър, да може да се подготвим още по-добре. На предната сесия беше гласувана транспортно-комуникационна схема на град Несебър, организация на движението, понеже може да стане въпрос някъде по магазините. Тя не поражда синя зона без тази наредба, която ние няма да влезем, така че тя си една схема, която прави организация на движението, знаците по улиците. На предната схема да има спокойствие, ако някъде има въпроси, да направим това уточнение. Аз съм сигурен, че ще има още по-добра организация в Несебър на транспорта, на движението. Има някои точки, които ние ще си ги регулираме. Пешеходни пътеки, ето тук има, което хората минават за плажа, спират коли, не говоря за тревожности, къде се спират коли. Ще ги направим и съм сигурен, че общественият интерес ще бъде доминиращ. Благодаря.